понесъм в куче. Партизан пише и чек. И днес ще има жалба човека, ти знаеш какво не е. Я ги те говоря сам. Само какво? Само как ти разбираш? Така. Само като му говориш. Само като че пуши човек. Да, на Танаса. Да, а, лъка? Да. Сега тук. Можем и лъка, а тук. Само ти му говори. Какво се играш? Да, на Танаса. Отвори ми бело ленче вратата, ама не портата. Слушай, другар, я просто първ път лови наши мали храни в Кочанската колина и въжелувам сварно успех да планедам републички, како ќе рече и како ќе отговоря. И аз сякам сварно имам желба за да поставам най-малко, ако не повече 7 песни. Али то е старо на ново. Па пушиме, че ми намерно, да може помораме. Фала. Нема проблем. И кажете коя песен сега да е отпевам. Я не можа мило пиле да... Како прво е прво, оно се слима там, не? Е, како прво е прво, я съм данът на сук, кажам не ли това, дека от кочени съм. Прво е прво песната ми, отворя бели лънчи, после дафено либе, сърце ми боли, по тебе, майка ми я легнала бомба, не може да дам душа по тебе. Трето, после долагя песната кога да идам, кога да дойдам, наде, не можем да те видам дома, а ти си в болницата и ко ми долагяш близо до мене, со глава превазана, пусто да остане тая болест. Друго нещо? Друго? Най-малко, но 6-7 песни. Кажи ли си трябва по една песен, не ми трябва да се плаши. Абе, няма проблем, чека само малко да измислям източи. Ага, значи бе ме рекли, отвори бело ленце, сърце ме боле, това? Това битва да кажеш, дека, например, за тази отвори бело ленче, работа. Ага. Да кажеш, това са сърските сборани. А на македонски да го сборам? Така ще ми го обясни френски на мене. Е. Е, како прво е прво. Кой избора ви ги мене? Защо от тази песна друга ще ги направиш? Е, да почнем да... Отвори ми... Како ми го обясни, кой е това? Е, па, отвори ми било, бе. Ските избора ви ги вадиш, то ми го кажеш, ще ми кажа сега горе. А, то. Е, сега, от този момент, значи, не ли добавя ги, първи път отвори ми било ленче, вратата. А втори път требеше на сръбски да викат, портата. А я нема портата, то ги трябва да кажем, па исто вратата. Е, кодава е, значи отвори ми било ленче вратата, па исто, ошо, значи това повтарувам, де, па вратата. Сръбски нема към мене. А вторият път, отмък е, не можем мило либи, да станам да отворам вратата, просто майка ми легнала на скуто. То е добро, нели? На скуто. И оно бърнаде, вземи било ленче нозичките, на место макази, па повтори път нозички. А, значи, да не е сръбски. Значи, правилно македонски да си го терам. И пък, който е легнала, майка ми на скуто. А не една фастано, тук е на скуто. И вземи ми ги исто ножичките, па още еднъжка ножичките, па пресечи сукната, а не фустана. Сукната. И на тази начин ги дайле. Другата е дафено либе убаво, сърце ми горе по тебе. Не можам душа да дойдам, майка ми легнала болна и не можам душа да дойдам по тебе. Майка ми ки умре, не може да те вземам за мене. То е кратко и ясно. Едната му, знай се више. Пое третото. Трета песна.
кога да идам, кога да дойдам, наве, и пък те дома нема. Кога дойда, кога довагам, дома повторни път, то ти е наш мабет. А иначе друг ще музика, натом, намо, кой си, оно малко треба и да увеличува, знаеш. И да ява. И кой ще, да речем, надо кога да дойдам, кога да видам, дома те и пък нема. Значи, повторни път, па, кога довагам, теб те нема, а ти си в болница. И ко ми се доближуваш до мене, фактически, значи, како да ти кажам, со глава превръзнана, пусто да остане таа болест, а не от почетока. Глава превръзнана, защото е боле, главата вика от жешкото сънце. Абе, нема тук жешко сънце. То ти е такво. Значи ти е работи. Оно има и други песни, но не може, знаеш, човек да се кое, а? Не, я гледам ти тебе, не само камерата, бе. Други ли? Я се ми си бело. Пословно ти кажам, ни трема, ни нищо. Чисто я си ги така от само себе мислям. И това много време мислям, над 10 години има, ще ги мислям. Ама гледам обаче, шо от Скопи, како го вика, шо викаше, отворени бело ленче. Онда дойде с мен на капея да виж какви изборови ти му кажа. Да падне на газ. Те, че дека не, чека бе, ти стравен ли си или македонец? И всякам чисто да ти кажа, но и съм някоя женска така обава, тия новите пиячки. Во Скопи са сите и всякам се сни да се сликам сварно. И поден дека треба, ти одам. Републиката дека ти не е. Оно, сварно, желба има и кеф ме е. И радост сакам сварно да слимам. Снимаш някой просто за телевизия? Да. Попееш, спот, ти е работа? Нема проблем за това. Трема никако. Добре, сега ще... Мислам, ще сега ще да кажеш. Да не ти правил датен концепт от грешка? Не, не. Па си правил мои. Промежи се само... В този момент нещо може да кажем. Дека не може да ми текне. Друго е дома, кога ќе ги пропишем и тога ќе знам пак. Имам ги ти една пиша. Кажи една песна цела, што да имам. Цела ли? Една песна кажи от после да задим сръбските зборови. Ага. И си и умотала македонска. Да. И не сте по отворено бело ленче, вратно те какво ли пиша. Да, да, да. Ай, ай. Значи да пеем ли? Не да пееш, да ясно, че какво да... Епа, те како... Како прво, пак ја ти кажа. А, отвори ми било ленче вратата. Дека треба да ти не... Значи, отвори ми било ленче вратата. Ама, да ти видам, било ленче лицето. Не можам било, не можам мило либе да станам. Майка ми е седнала на скуто. И она вика, земи бело ленче ножичките, ама ножички. Нема кај, не, ама ножички. Па пресечи бело ленче сукната. Е така, не можам мило либе да станам. И пак майка ми е палегнала. Я се ми си бело ленче. Yeah.